Здраво, Росо! Здраво! А що ти кажеш за времето? Времето е студено. То се облечевате по-дебели блузи и гаки по-дъзи, чорапи дъзи и капа на главата. От ви голи главите, много косат стрижите ги. Е, за това сте болни, зад нани, да ти кажа. Сите не ти са. Така ке изявате за младите, а? И за младите. А женските? Оп, наля се зилънска, на копчичките, тенките, залепила се, вака се закричила. А ако викам, утре е птен гола. Бруми не изградам. А какви, голи ли шат? Голи газа, бе. Газа и се види. Нема ни фустанче, нищо. Си панталони. И идат от диското? От диското идат, там разголят се. Всички шарени. крайниците тука. Гръбо и шари ли се види? Гледай ме, Бабароса, гледай ме. Добродова, Бабароса. Добро найда. Що ти кажете за тия, шо мислят дък се заебавам с вас и шо мислят дък не знаят оти да снимам? Абе, нека я отгом напуща ги, аз пензи имам ли си? От Тито и от Киро. А знаете ли оти да снимам? Знам. Вие дали знаят? Я знам оти ми снимаш. Сакате ли да ви снимам? Сакам. А замарате ли се оти сите ви гледат? Не замар, нека гледат, нека пукат от мак. Нека я отгомната. Шо ме гайли?